Здравейте, уиски приятели! За поредното ни уиски ревю излъчваме от уиски бар Калдо. Не е на живо, но не е и нужно да е на живо, защото когато пиеме уиски на живо, винаги се получават проблемни ситуации. Така че ние го правиме на запис, за да може да, ако не ни се получи добре от пиването, напиването и нашето отношение към алкохола, да повтаряме. Казах отношение на алкохола. Призовавам да консумирате отговорно, независимо къде сте и какво консумирате. Така че внимателно с консумацията. Днешното ревю е насочено към една марка, с която се сблъсках преди около 8 години, 9, от едно много магнетично място. Обзето всички уиски места в Шотландия не са магнетични, но там беше наистина много запомнящо. Ще ви разкажа моята история с Джура. Ако му казват Юра, аз му казвам Джура, мисля, че голяма част от уиски света му казва Джура. В крайна сметка, както и да го кажете, мисля, че ви разберат. Марка, която не е сравнително популярна в България, от доста време я има. В хубавите барове е налична, но когато се запознах с Джура, беше абсолютно нова марка, ново усещане, не знаех какво да очаквам. Ден преди да посетя острова, който се казва Джура, както тази дестилерия, бях на един съседен остров, Айла, на който тогава бяха 8 дестилерии. Направихме обиколка и дегустации в Лафройк, в Болмор, в Бунахавен. Самия остров Айла ми даде усещането какво да очаквам, като отидеме на другия ден в Джура. Пътешествието ни започна рано сутринта. Стигнахме до едно пристанище. Там има ферибот. Качихме се на него, прекарани за около 35 минути до другата страна. Движи се много бавно, беше препълнен с коли и туристи. Пристигнахме на остров, който, да ви кажа, нямаше нищо, освен един път, който водеше към дестилерията, която се оказа, че е в едно малко населено място, в което има едно хотелче, една кръчма и 200 човека, които живеят на този остров. Невероятно много елени има на него и в превод Джура е островът на елените. Също така може да го запомним по-лесно. Когато отихме в дестилерията, очакванията ми бяха за удобно усещане, както в островните уиските от Айла. Леко разочарован, леко така объркан, когато опитвах различните джури и нямаше нищо подобно. Медицинското влияние, йодното усещане, солта липсваха. Така че, когато говорим за островни уиските и за джура, има един малък коментар. Да, тя е островна, но не е типичният островен дистилат. Стига съм говорил, ще направя една малка глътка, при това, разбира се, ще помиришме, за да видим какво усещаме. Щом е островно, пък няма тези островни влияния, да видим какво усещаме. Лека агресивност и то, да ви кажа, така малко, първо момент, отблъскваща. Като казвам отблъскваща, не мога да го определя конкретно какво е, защото е смесица между горчивка, сладост, пикантност и аз някой път определям някои от вкусовете ароматите, има едни такива миризливки, като ги настъпим и ги смачкам и те миришат така много агресивно. Има някакъв такъв нюанс в носа. Все пак тази плодовост така акцентира, кайсия, лека канела, излиза мандарина. Може би, като казах тази отблъскващо, представете си мандарина, вече обаче развалена, ферментирала, т.е. има го тази сладост, има тази киселост от нея, обаче вече е едно развалено, което си в мандарината. Не знам дали звучи добре, може би не звучи въобще добре това. Това ми е усещането.
също и портокалово влияние, обаче по-скоро от кората, която леко нагарча на портокала. На вкус много маслено. Леко грозде, нищо общо с тази леко отблъскващ аромат, който е. Пивко, 40 градуса между другото. 40 градуса. Те си го написали, че е леко и деликатно. Да, деликатно е, на вкус е деликатно, аромат не ми беше. Леко, да, мога също да го определя. 10 годишен. Single Mouths, нещо, което са направили да добавят карамел S150 за цветът и са си го написали много коректно на етикета. Не говори много неща етикета. Интересен келтски символ, който е символ на плодородието. Нека да направи другата, втората глътка, защото хареса ми. Нищо, че този остров и очакванията ми за него бяха за йодност и соленост, тук липсва. Да, основната причина е, че за сушенето на малца не използват торф. Да, имат селекции, които използват торф, но масово те са избегнали този детайл. И това си личи. Жилото солеността сами се върна. По-скоро тук само отгоре на устните. Нещо тип хималайска сол, не е тази директна соленост, която влиза от морето. Няма как се морето е около тях. Трябва все пак да има усещане. Бърбан бъчви в тези 10 години. И от според мен тази ваниля, която в момента ми се смесва с плодовете, мандарината ми се върна, си идват от тези бърбан бъчви. Караме да преглъщам. Пикантността беше в началото, сега в момента въобще я няма. Но нещо, което не ми харесва, ако говоря за тези усещания за 10 годишните уиските, особено за годишните уиските, е, че не ме хвана тук за гърлото, не ми слези надолу към гърдите. Седи ми на езика цялостното усещане. Разнообразно е. Не бушува, но все пак е разнообразно. И тази масленост отново ми е в съвкупността. Тоест, бих казал, че финала е сравнително от среден до дълъг, сладък, маслен, лека сухост, далечна соленост. На здраве за островът на елените с 200 човека, един път, една дестилерия, един хотел, едно уиски и една моя история. На здраве!